Господин Ангел Георгиев, добър вечер. Добре дошли, господин Георгиев, юрист, член на политическа партия Възраждане, зампредседател на Комисията по външна политика, мисля в два парламента. Точно така, които вече са в миналото и ги оставяме на историците, те да правят вече анализи какво са свършили и какво не. Но тъй като не сте идвали в нашото студио, аз искам да започна разговора от онзи доста неприятен случай на северомакедонската граница. Вие бяхте единия от потърпевшите, а вчера разбрахме, че този човек, пък който е бил това момче, което се лекува тук в България, вече е на свобода. Да, това не е, за съжаление, никаква изненада за нас, които следим ситуацията в Северна Македония, в нашата югозападна съседка, защото ние виждаме как там реално всичко българско се преследва целенасочено. И ситуацията е такава, че в Северна Македония може да бъдеш без значение от коя народност, но не може да бъдеш българин, или ако си българин, по никакъв начин не трябва да изявяваш това, защото след това целият държавен репресивен механизъм се стоварва върху теб. Има говор на омразата, включително и в социалните мрежи, има говор на омразата в телевизионните предавания, въобще навсякъде в обществото. Така че това не е една демократична страна, каквато се опитва да ни представят нейните власти и нейните институции. Аз съм така изненадан, че вие даже успяхте с мобилния си телефон да заснемете. Ние показахме и някои от вашите кадри. Наш колега също бе с вас. И благодарение на така на бързата намеса бяха уредени и някои финансови въпроси. Ако те не бяха уредени, може би щяхте да прекарате известно време в Република Северна Македония. Това, което трябва да кажем, че просто... Ето, да, тук. Там буквално видяхме едни сцени, които напомнят, може би, най-тъмните години в България. Странно защо действителността и ситуацията там в много отношения буквално копира българската. Ако не сега, то преди години. Това, да, което стана е, че умишлено не беше пропусната голяма колона от български граждани, които искаха да почитат паметта и делото на великия български революционер Гоце Делчев, в резултат на което след 5-6 часа стоене на отрицателни температури, недоволни граждани запитахме македонските гранични полицаи защо не ни пускат и защо прибират един човек вътре в пункта, и ние предполагахме какво се случва с този човек. А именно същото, което се случи с нас. Буквално бяхме нападнати от тяхната гранична полиция, бяхме бити отвън под козирката до бариерата, на вкарване вътре в пункта, удряни многократно, и вътре вече в една стая. Съответно, аз лично, след като се представих, че съм народен представител, да, получих 3 удара в главата. Точно това е цялата демокрация, която има в Северна Македония в момента. Аз спомням и ваши думи. Удраха ни си умруци, да, ритници на бариерата. Точно така. И така, това вече мина. Но защо ние не можем да се разберем с нашите съседи? Първо, защото те не искат и нямат интерес, тези, които в момента управляват там, да се разбират с нас. Защото това е една изкуствена политическа върхушка в Северна Македония, която обслужва чужди интереси, не интересите на собствената си държава, парадоксално, точно както и в България. В България се обслужват американски интереси, там се обслужват и американски и други интереси. Буквално усещането е все едно си в Югославия. Югославия вече няма, но можем да кажем, че в Македония се е запазила до най-голяма степен. Това е унизително не само към вас, но и към целия български народ. Да, това е унизително и към всички граждани на държавата Северна Македония, защото реално там няма никакви условия за европейски просперитет и не се спазват европейските ценности, особено що става въпрос до правата на българите. Македония, както казах, може да бъдеш албанец, може да бъдеш турчин, може да бъдеш какъвто си пожелаеш, но когато кажеш си българин, това автоматично означава много голям проблем за теб, означава посегателство, означава гонене от работа, означава малтретиране, притискане по всякакъв начин, както видяхме с Християн Пендиков. Добре, да преминем към темата, която вълнува вече и нашите зрители. Как върви подписката, събирането на подписи всъщност за референдума, който вие инициирахте? Ами, мога да кажа, че много добре върви подписката. До момента в национален мащаб имаме над 300 000 подписа събрани. Това, което обаче мога да кажа като съответно ръководител за Пловдив, е, че само за град Пловдив имаме до момента над 21 000 подписа събрани, което е добра предпоставка, т.е. ние вървим напред от графика, който си бяхме
поставили, със сигурност ще имаме над 400 000 подписа, които закона изисква, за да има референдум. Тоест, референдум ще има. С тези темпове ще съберем някъде около 600 000 подписа до края на срока, който е за, нали, 3 месеца за събиране на подписи. 10 април, доколкото знам, е вашият срок, последен срок. Имаше и други референдуми, не, обаче, които не продължиха, извинявайте, да бяха спрени. Ами, това е една така изключително добре замислена кампания, която обаче за провал на нашия референдум, която кампания обаче обречена на успех, именно защото тези, които са замислили, не познават манталитета и на нашите избиратели, въобще на хората в България. Голяма част от българското общество знае, че когато официално му бъде казано, че нещо е добро за него, то проявява един защитен механизъм, един рефлекс и си казва, не сме сигурни дали това наистина е добро за нас. Имахте и доста така неприятни моменти по време на събирането на подписи. Да, само да... Има ли вероятност някои от тях да ни бъдат признати? Със сигурност ние очакваме и провокатори, които след това да кажат, че какво не са се подписали. Какво стана с тези хора, които са снимали личните данни на хората? Ами чакаме да бъдат подведени под отговорност и съответно за най-малко за злоупотреба с лични данни и за възпрепятстване провеждането на една демократична инициатива, каквато е референдума. Забележете, че най-върлите противници на това да има референдум, т.е. да има допитване от народа или иначе казано да има демокрация, са партиите, които твърдят, че те са демократични, те са най-демократичните формации. Една такава, която в името си носи демокрация, демократична България, реално са най-големите противници на това да има референдум, да има народовластие или иначе казано да има демокрация. Това не е ли, не е ли парадоксално? Това, то просто е безумно. Но всъщност е факт. Най-големите противници на демокрацията са уж демократична България. Затова тази партия понякога е наричана с други имена, но не е демократична. Ние виждаме, че реално те не защитават демокрацията. То е защото демокрацията... Председател така употребява... Точно така, не без основание. Защото не може една такава формация реално да саботира демокрацията и след това... Можем ли да кажем, господин Георгиев, че вие стриктно спазвате правилата за събиране на подписи и опазване на личните данни на хората? Абсолютно стриктно спазваме тези правила. Никой няма да си позволи заради един подпис или заради едно ЕГН да носи наказателна отговорност. При нас дори са идвали хора, които се подписват, след това казват, аз размислих, моля да ме задраскате, съответно ние ги задраскваме. Така че няма никакъв проблем в това отношение. За нас най-важното, което е, съвестно да си свършим работата и съответно всеки един подпис, който сме събрали, наистина да е на човек, който иска да подкрепи нашата кауза. Защото за нас това да запазим българския лев е кауза. То е много повече от това да направим една кампания и да съберем хикс броя подписи. Тоест, ние сме си поставили за цел да запазим българския суверенитет. Една част от нашия суверенитет е паричния суверенитет. Ние сме загубили много голяма част от суверенитета, който нашата държава би трябвало да разполага с него. Но паричния фискален суверенитет все още го имаме. Това е българския лев, една от най-стабилните и от най-старите валути в света. Нашата цел е да запазим българския лев като инструмент за добруването на българския народ. Ако не успеем да го запазим, какви ще бъдат последствията? Най-кратко казано, ние ще последваме един подобен на гръцкия сценарий. Тоест, това ще бъде катастрофално за нашата държава и за нашата икономика. Защо? Защото ние не сме готови в момента за влизане в еврозоната. А държавите, които влизат в еврозоната, трябва да са максимално добре подготвени, защото това е едно голямо натоварване за тях. Иначе казано, това е все едно на един човек, който никога не е тренирал, никога не е вдигал тежести, да му сложим една голяма тежест, да му кажем вдигай. Този човек не просто няма да може да я вдигне, тежестта ще го затисне, най-вероятно ще го контузира ни сериозно. Точно това искаме да предотвратим ние. Добре, в края на краища ще следим как върви подписката, след като казвате над 300 000 вече имате събрани. Остава ви съвсем малко до 400 000, но използвам това, за да ви попитам, влизайки в следващия парламент, бихте ли инициирали така законопроект или да се поне проведе разговор, да се намалят малко тези бройки, защото все пак държавата от 9 милиона през 89-та година вече е около 6 милиона, така че трудно ще става събирането на подписи, защото сега това не е коригирано. И не трябва ли автоматично да се коригират тези цифри? Да, това е препратка към изключително тежката демографска катастрофа, която преживяваме. Но ако оставим темата на страна, понеже тя е много обширна, можем да говорим много време за нея, не разполагаме с толкова време.
Това, което е важно, че ние вече внесохме такива законодателни промени и ние предлагаме наполовина да бъдат намалени подписите. Броя нужен съответно 400 000 за задължителен референдум на 200 000. Според нас това ще помогне народа да бъде питан по-често. А е редно, ако претендираме, че живеем в едно демократично общество, да питаме гражданите по-често. Искате ли, каква е позицията ви, да речем, за въвеждането на еврото? За и против. Каква е позицията ви за членството на България в Европейския съюз? Каква е позицията ви за членството на България в НАТО? И тогава вече ние ще можем да кажем да, народа реши това, реши друго, реши трето. Това ще допринесе и за връщане на доверието. Тогава и правителствата ще работят по-спокойно, защото казват, това е решение на българския народ. Ние сме длъжни да го изпълним. Точно така. Края на краищата сега става така, че трябва да умуваме, да обясняваме защо това трябва да го правим, пък защо не трябва да го правим. По принцип, даже и за референдума. Виждате колко неща се появиха против този референдум. Да, сега имаме една фасадна, прикрита и то много зле прикрита псевдодемокрация, която реално политическите формации казват, ами нас народа ни прати вътре в парламента, ние съответно решаваме от негово име и твърдим, че това е волята на народа. Да, но всъщност това, което е решено на тях, им е продиктувано от едни чужди посолства, които директно им заповядват какво трябва да бъде направено. Ама ето господин Домбровски дойде и ни каза. 2024-та влизане в еврозоната, забравете. Нали, когато, примерно, много хора като вас говореха, че това не трябва да става на 1 януари, имаше хиляди други, даже не обвиняваха нас, обикновените хора, че сме тъпи, че нищо не разбираме от тези неща. Защо ни кажат сега на господин Домбровски, че... Ами вижте, Стив Ханке също каза, че за България е вредно влизането в еврозоната. Но това, което масово се тиражира по медиите и от политическите формации, че едва ли не това е един инструмент, който автоматично води до прогрес и до спасение на иначе много закъсалата българска икономика и на българската нация. Напротив, няма такова нещо. Както казах, ние сме си изключително нисък брутен вътрешен продукт. Тоест за нашата икономика натоварването ще бъде огромно. Тя просто няма да може да го преодолее. Ефектът ще е обратен. Вместо ние да получим някакви позитиви от това, че сме влезнали в еврозоната, ние ще получим само негативи. Справката я имаме с нашата южна съседка Гърция. Но при нас дори смея да твърдя, последствията ще са много по-лоши, отколкото ще са при Гърция. Ама има и нещо друго. Днес шефът на Българската народна банка е казал, че политическата криза в страната е причината за забавянето за еврозоната. Политическата криза ми звучи, до сега нямаше ли криза? Ами вижте, това, което в България наблюдаваме от десетилетия, което е практика, институциите си препращат топката. И всеки да казва, вината не е при нас или трасете отговор не е от нас, трасете от друго място. Накрая дори да се получава един омагьосан кръг, да те връщат, да пращаш писма и запитвания, накрая те върнат първоначалното място, където всъщност си пратил запитване и не си получил отговор. Така че това е едно класическо оправдание. Такива оправдания ние не бива да търпим. Не може да кажем, че заради това, че няма правителство, само няколко месеца държавата била в катастрофално положение. Не, държавата е в катастрофално положение точно заради всичките правителства, които я доведоха до тук. И това, че не е имало правителство няколко месеца, дори в определени моменти е добре, защото ние виждаме как тези правителства вземат вредни за България решения, защото тези решения са им продиктувани най-често от Американското посолство, а има една партия, която директно и от Турското посолство и от Турция получава инструкции за това какво трябва да направи. Като споменахте решение, днес излезе решението на административния съд, който отменя решението за изборните протоколи на Централната избирателна комисия за броенето. Вие все пак като юрист? Да, мога да кажа, че това е добре, че беше отменено, защото това щеше да е поредната несправедливост. Поредния начин, по който вота се изкривява. И то вече толкова сериозно, че наистина няма как подобно решение да не бъде атакувано и свалено успешно, както видяхме. Така че това е една малка стъпка към връщане на нормалното. Това, което ние от Възраждане апелираме, съответно е за връщане на здравия разум в политиката. Да. И много пъти сме сигнализирали ние включително за редица манипулации на изборния вот. Едно такова го имаме в Турция. Класическа схема, която прави така, че само от 48 IP адреса са изпратени 11 700 заявления за откриване на секции. Съответно, от едно IP са изпратени 1053 такива заявления. Това нормално ли ви се струва? Тоест, тези заявления буквално на конвейер са пращани едно след друго.
Това, което ние предлагаме, да се ограничи по този начин манипулацията, очевидна, крещяща съседна нам Турция, като се позволи от чужбина да се праща само едно заявление за откриване на секция от един IP адрес. Кой ще бъде победител на вота според вас? Победител на вота смятаме, че има два варианта. Единият да бъде българския народ, който да излезне, да гласува, да покаже волята си. Другият вариант е българския народ да не излезне, да не гласува и съответно статуквото да победи. Всички ние българите избираме един от двата варианта, като за целта ние се опитваме да убедим хората, включително и чрез провеждането на подписката за иницииране на референдум, включително и с всекидневен контакт с тях, че за нас най-важното нещо е да гласуваме. Защото ако ние не гласуваме, гласува купения вод, гласува корпоративния вод, гласуват обръчите от фирми, за които добре знаете и така нататък. Обаче Бойко Борисов днес каза и заяви категорично, ние ще победим на вода. Затова ви попитах да... Всяка формация на статуквото се надява и с зъби и ногти се опитва да затвърди това заварено положение. Обаче точно за това създадохме ние Възраждане, за да имаме една истинска алтернатива на статуквото. Да имаме една формация, която не се контролира. Нито чужда държава, нито чуждо посолство, нито идват трето, четвърто, пето разрядни американски политици, които да дават инструкции. Точно за това сме ние на политическата сцена, за да предложим алтернатива и забележете, че ние сме до момента единствената формация, която не си сменя мнението. Всички останали си сменят мнението. Да. Дали за АЕЦ Белене, дали за хартиената бюлетина, се нагледахме на всякакви лупинги от всички политически формации. Тоест, тук ясно трябва да разграничим Възраждане от останалите. Добре, един друг въпрос, който коментирахме с гостите до сега, става въпрос за паметника на Съветската армия, който според Бойко Борисов трябва да бъде разрушен и тази повредена плоча веднага да бъде премахната. Много интересно, защо тези така застъпници на тезата да се разруши паметника на Съветската армия. Има американски паметник в София. Защо не искат и той да се разруши? Тоест тук, ама ние наблюдаваме един двоен режим постоянно. Всичко свързано с Русия е лошо, всичко свързано с щатите и с Запада е добро. Ако ние сме обективни, ако те са обективни, би следвало да няма такъв двоен режим, да кажат съответно, че и другия паметник има своите негативи. Това в момента е буквално отвличане на вниманието от истинските проблеми, които има пред българската нация. От нищетата, от това, че близо половината от нашия народ са под прага на бедност, от енергийната криза, от това, че ние сме заплашени нашите тецове да бъдат затворени, от това, че ние сме един суровинен придатък за Европейския съюз, от това, че едва 20% от хранителните стоки в магазина са български и така нататък, и така нататък. Може ли да прибавя към това и още нещо, че намираме пари за самолети и за какво ли не, но няма пари за българските граждани, няма пари за пенсиите, цените в магазините са вече почти с 40% повишени и това като че ли не се забелязва? Изключително точно го казахте. Освен това, забележете, нашите управляващи, доскорошни и въобще партиите на статуквото смятат, че е нормално да заделим 20 милиарда за два нови реактора, американски. Да. При положение, че ние вече имаме два реактора, само че не са американски, руски са, които са доставени, платени, седят и събират прах. Тоест, все едно вие да имате един чисто нов автомобил и да решите да си купите друг. Просто е така, без абсолютно никаква обосновка. Дори няма да продадете първия, ще го оставите да събира прах и няма така да работи, няма да го ползвате. Това най-малкото не е целесъобразно. Това е престъпно спрямо българския народ. Това са милиарди, които се дават по всякакви такива начини, без абсолютно никаква разумна, рационална обосновка. Но същевременно, когато имаме няколко десетки милиона нужни, например, за пострадалите от наводнението Карловски села, където аз бях и където цялата структура на Възраждане от Пловдив, Карлово, околните организации помагаха. Ние като че ли забравихме за това бедствие? Там са необходими от сорта на 50-60 милиона, грубо, понеже в момента не са пред мен цифрите, да не казвам конкретна сума, но някаква такава сума, която реално за държавата е минимална на фона на бюджета и на средства, с които държавата разполага. И тези пари не се дават, но съответно се дават пари за изтребители, които още не сме видели, т.е. за едни бъдещи самолети, за едни чертежи. Купуват се нови реактори и така нататък. Това е не просто нерационално, това е безумно и трябва да спрем с тази безумна политика, която се опитват да ни пробудат. Днес е годишната от войната в Украина. Да, това е годишнина от една абсолютно ненужна война, в която обаче нас се опитват да ни въвлекат активно
като активен участник във войната. Нашата позиция на Възраждане е абсолютно непроменена през тази една година, а именно ние нямаме никакъв интерес от това България да участва във войната. Нещо повече. Ние смятаме, че имаме всички дадености и исторически, и не само, да бъдем ни помирители между враждуващите страни, да бъдем мост между изтока и запада. И трябва да се възползваме от това. За съжаление, до момента не го направиха партиите на статуквото, от това се възползва Турция. Но като цяло България има всички дадености. Ако ние от Възраждане управляваме, точно това ще направим. Защото господин Бойко Борисов преди малко е казал, цитирам го, България няма друг избор, освен да застане от правилната страна на историята. Когато четеш историята с очила, които са оцветени и които я виждаш идеологически, както едно време, знаете, я четяха с други очила, сега просто цвета е сменен, в крайна сметка имаш един крайно необективен прочит. Това, което ние от Възраждане предлагаме, е да свалим очилата, да бъдем обективни и да бъдем разумни. Това е една братоубийствена война, от която никой няма интерес, която беше провокирана от Запада, която той подклажда и която война буквално е между Русия и НАТО. И тук ние питаме, това, че ние сме членове на НАТО в момента, означава ли, че ние трябва да участваме в тази война, след като това е изключително вредно за България? Ние не участваме. Отговорът е не. Натам ни тикат. Да. Нарочно, първо беше, знаете, военно-техническа помощ, после беше военна помощ, сега се говори за изпращане на военни. Каква е следващата стъпка? Виждате, че войната ескалира, а това е абсолютно ненужно. Така е. И сега ни очакват изборите на 2 април за 49-ти парламент. Последни ли ще бъдат за тази година? Според вас изключвам местните избори. Това е доста интересен въпрос. За мен лично вероятността е 50-50. Защото очевидно има много силен натиск за това да се състави евроатлантическо правителство в България. Този натиск директно идва от Съединените американски щати. Такова правителство би било логично наистина да съставят форматите, които твърдят, че са евроатлантически, т.е. всички останали без Възраждане. Те не го правят обаче, защото те просто разпределят една корупционна баница и там скандалите са не за конкретни политики, повиждания за тези въпроси, които вие ме питате мен, защото техните виждания са еднакви на практика. Там скандалите са за това кой точно да управлява и съответно да държи корупционните механизми и лостове. Поради тази причина те толкова сериозни различия имат за това кой да застане начело и кои лица да поемат юздите на държавата, че точно това ги спира. Но същевременно виждате, че когато се наложи, всички действат и гласуват еднакво. Този силен натиск, понеже това са хора, които не са държавници, които не милеят за България, може да доведе до това да има такова евроатлантическо правителство, но е също толкова вероятно да няма такова правителство и чак след местните избори, вече когато окончателно се види кой колко тежи, съответно да бъде направена отново такава евроатлантическа коалиция, като обаче генерално тя изглежда все по-вероятна, а именно заради това, че Възраждане постоянно расте и заплашва буквално да... Един последен картата. Въпрос, ще ви моля за кратък отговор. Днес социолози така прогнозираха, че е възможно веднага след изборите да се направи правителство ГЕРБ, СДС, Продължаваме промяната, Демократична България. Какво мислите вие по този въпрос? Точно това е, което казах. Все по-възможно и все по-вероятно изглежда едно такова евентуално бъдещо правителство, като тук ние от Възраждане сме тези, които заплашваме да срутим къщата от карти. Тоест, ние сме реално единствената истинска опозиция, която не е контролирана. И поради тази причина е само въпрос на време. Виждате, че след всеки избори ние растем като подкрепа, която ни дават българските граждани, за което им благодарим. И единствено въпрос е кога ще получим толкова голяма подкрепа, че да се наложи на всички останали изведнъж с магическа пръчка да преодолеят различията, които уж имат и да се обединят срещу нас. И де-факто срещу собствения си народ. Много ви благодаря, господин Георгиев. Благодаря ви за гостуването. Ангел Георгиев, представител на политическа партия Възраждане, бе наш гост. Сега е време за реклама.